Шестима души са обвинени след акция на ГДБОП и ДАНС в Медицинския университет в София. Двама от тях в момента са служители на висшето учебно заведение, останалите не работят там. Престъпната група осигурявала безпроблемен прием и завършване на университета. Като ръководител на групата е посочен бившия ректор, професор Ваню Митев. ГДБОП и ДАНС нахлуха в Медицинския университет София на 19 януари, като в медиите се появи информация за сигнал за корупционни схеми с приема на чуждестранни студенти. Бившият ректор на университета в момента е подсъдим заради неизгодни сделки и безстопанственост. Според обвинението, Митев е сключвал сделка с адвокати, въпреки че в Медицинския университет имало налични юрисконсулти. В друго обвинение пък е установено, че около 150 студенти от други страни са постъпили в университета без положен изпит.